Йо-хо-хо. Да отидем при кака да си съюзим рибките. Хайде да съюзим рибките. Кристина, имаш армия от рибички. Кристина, каква е тази армия от рибички? Елате, приятели, хвърлихте на Армия от рибички. ще ви прегазим. Рибички! Марселе, пускаме се! Марселе! Пускаме се! О! Минахме. Ето рибички. Колко много. О, Боже. Да ми го... Трябва да се връщаме, вижте всички. Много искам да се връщаме, да? Не, обратно, Марселе. Ама натискай педала, бе. Идваме, хора, идваме. Моля те, Марселе, трябва да отидем там, другите да се качат. Не мога по-бързо. Дай да изхвърлим това, да го дадем на рибичките. Бързай колкото може. Рибички. Хайде, рибички. Тя ни преследва. Здравейте. Тази пиратска песен ми убива душата. Ето армия от рибички. Не мога да си снимам армията от рибички, Марселе. Прекрасно е. Нали, Марселе? Кажи колко е прекрасно. Да.